Една известна плеймейкър, пак няма да изпомена името, че има детенция, беше платена, тя се работи на пари, момиче на повикване. Всеки се интересува и за тия ключта, и за тия враг. Извинявам се само за не безизвестната в кавички Мата Хари. Не, Мата Хари. Плеймейкът е тук, близо, може би на 300 до 500 метра от нас. Извинявам се, да, има ли нещо с ключотата и парите? Да, да, и чакайте да ви разкажа. Добре, слушаме внимателно. Си очаквай да услужи премиера 5000 лева, тия същите да разговаряме за тях и тя направи снимките. Защото жили с тяма и представлята, те някакво могат да се качат. Ключотата тя ли ги е поставила или са били там? Не, били са там. Аз ще ви кажа и кои са подателите на ключотата. На един рожден ден на нашия премиер, първият му идва ковчежника, който му помага за така нареченото изпиране на пари, големи подкупи с магистрали и вампирето. И носи малко кюлче на премиера. Последен идва един от най-богатите хора в България, разъгнава с мино дело и носи голямо кюлче, много по-голямо от най-доверения му човек. Иване, топлите са вкъсна от сърцето, я гледай, цоло какво ми е болело. И третото ключе, да, Иван допълва едно малко и две големи. Да не е повече от другия. Все пак му по-големи, приятел да репортажа по-голем. Но не ме притеснявам в ключетата. Знаем ли какви са, подарък отиш при премиера, ясен съм. И аз ще купа нещо много сега, все пак премиера ма покрена нуждане. Притесняваме еврото, кой за какво поръчен. Е, това ме притеснява. Не ни управляват министри, това са купли на конци. Управляват ни, е такива като Иван Билето във всички сектори. Пълен контрол. Пълен контрол, какво и кажа на тия палячовци, това е.